Има ден минава, ставам сутринта някъде към 7 без 15, отправям се, тръгвам за училище. На училище съм от 8 до 2 без 10, прибирам се някъде към 2:30. Ям. Ако имам да уча, нали, уча, слагам си учебниците за следващия ден. След това, евентуално, може да сготвя, може да изчистя, може да си тренирам, нали, да карам колелото. Или да отидем на хор от 7:30 до 9:15. Ако съм на хор, евентуално се прибирам към 10 или 10:30 и после пак си лягам. И моят ден е нищо особено, освен ако не е ваканция или нещо от този сорт, защото повече от времето ми минава в учене. Иначе, ако не отивам на хор или не си оставам вкъщи, отивам при моят приятел, спя от тях, гледаме филм, разни такива неща.